Gde vidi da li snima? Da, ima slika. Crvena točka je na svetu. Ovdje optekni go, nije kraj od nas. Okej, okej. Ne.
Деца, бегате по-далеко сега. Каечко, Бранко! Ей, кажи се, ти се тебата са... Що правиш, бе, Любче? Ние не каза, Палчко летиш? А? Палче спортуваш, не? Ако биете умни, че летам, ако не сте умни, не летам вече. Ти леташ? Не си умен. Ние си викаме, кой е? Кой ти кажа, ми брак не дойдеш така беше, сега промен. Вам готов беше отдърво да закъкам за малко. Ей, снимаше ти, а? А защо шо? Ево го камерманът. Снимаш, а? Я ще изплатя. Бране, смеям ли да ти я снимам машината? Ovo pa ću ja napravim večer. Само машината, но машината не. Машините може, ама не и машинистът. Ладен ли е? Ладен ми съм. Ай, на здравие. Ай. Не на Рованди, на... Как да кажа? Една цървенца. Ти излади мотор от море. Айде. Тръгни. Чекай, на кой ще газва? И съм на две. Кой казва? Ти имаш? На 4. 3, 4. Ай, баш. 3, 4. Трябва певен го повлечем на... Како не? 3, 4. Айде, тя сами, зато. Айде! Не. Това нищо страшно. 3-4. Иди, мамо, да.
Rukama gore. Ej, ne vrto trajati mi razkuda cersko vreme. Ne vrto trajati mi se sturot ne. Je prega. Bo tekalo je to nekako. Aha. Tukaj od pograničja. Много малко конци има, kaj много бързо пълно, много бавно пълно. Това е за летание на мен, за моторно на мен. Ти рушло? Оди това бе. Ajde, baj. Ne, ovako nadlo i sve. Горе, сега да дудовете ерче отдамо бе. Горан. Добре малко. И за акробации прави. Него види како мана сега. Забава е горе, не е страшно. Не е страшно, забава е. Нещо, ali do navike da.
Ja nemam 2 godine let na to pičku. Leću ti. Letam i imam krilo. Evo tu izgas. Ne pušta, kako mu se pušta? Navolu tu ovak se pušta. Sada se ovak se zvuk. Ne pušta, pušta. Не за железо да се лезе. Заглавие. Не е пас. Ай, брат, И на валко. това го проверим. Това. И на двете страни. Вим се завърти. Да, как? Чуриш. Це ж звикла. Я чуриш. Evo baš. Evo da vio. Sad će ga pa sуда. Šupaj to. Колко ще лета. Добре, бе. Да, ги напущам. Покани някой. Гледай. Ди, я го возя. Не znam šta to je. Nema slušam. Ne, ja sam zora. Evo se će biti da se. Evo ga se pušta. Ще статуе бе вие, vrte. Da ne vidi da je. Čekaj, ja ću mu kažem. Što da mam? Ako sletuje ću mu kažem, jasno je pravo. Koci!